си дъщеря, всички казват ми така. Колко взела съм от теб, просто няма накъде. И когато е жена, твоята малка дъщеря, все за твоята ръка с толкова топлина ще протяга и тя ръка. Ще порасна бързо аз и от теб ще отлетя. Ще ми липсва твоят глас, да ми казва ти успя. Ще ми липсват любовта, твоите силни рамена. Щом на тях се качи твоята дъщеря, най-голяма бе на света. От милион бащи, ако избирах си, номер едно пак ще си ти, моят баща любим. Тако не се сърди, времето ще лети. Даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. На баща си дъщеря, всички казват ми така. Колко взела съм от теб, просто няма накъде. И когато е жена, твоята малка дъщеря, все за твоята ръка с толкова топлина ще протяга и тя ръка. Ще порасна бързо аз и от теб ще отлетя. Ще ми липсва твоят глас, да ми казва ти успя. Ще ми липсват любовта, твоите силни рамена. Щом на тях се качи твоята дъщеря, най-голяма бе на света. От милион бащи, ако избирах си, номер едно пак ще си ти, моят баща любим. Тако не се сърди, времето ще лети. Даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. На баща си дъщеря, с протрити колена, утешаваше ме ти, само с думичка една. На добро научи ме и показа ми света, и в него вървя, с твоите стъпки вървя, най-обичана дъщеря. От милион бащи, ако избирах си, номер едно пак ще си ти, моят баща люби. Айде пак там. Хайде, гледай! Аре, колко хубаво! Чакай, дай да снимате, Чичо. Целувка, ба. Айде сега хванем тортата. Айде сега тортата пипай тук така. Как била торта? Ама няма да дава подарък. Виж, тати, Захарина. Айде с тортата сега. Иска ли? Да. Сега ще дам. Айде сега тортата така. Гледай, Чичи сега. Гледай! Гледай! Айде, гледай, Чичи. Реши ли, Захарина? Захарина. Захарче. Тиля. Хайде, кой искате?
Дай дупето малко, ба. Дупето. Кой? Аз? Нещо забравим. Дай ми телка. О, неблагодарно същество. Цял ден те грезни. Бел ли се пада, не? Бел ли се пада, мами? Оле! Виж и ти имаш такава? Ай, ти играй с му. Ами те ли какво направиш? На кола. Не, децата играят, виж. Децата играят. Ето това, да скажем от Англия. Това ли са зома? Ето, че беше в колегите. Защо ще ги изказва? Нищо да са ми направени, са ми писали обикновените и прослави. Това е. Каза поне не познати да бяха ми писали, нищо не го писали. Ще го кажа там. Дай Баща си пътя.
Mickey Mouse, Daddy. Așa, bine, dăm carte. Trebuie să citim. Mickey Mouse, atantua, Malco. Mickey Mouse, kom op. Dan doe je gewoon het Mickey Mouse. Nee. Je kunt er Mickey Mouse in. Olhou a Mickey Mouse. Aí daí ele fica da Mickey Mouse, a caca. Você não quer fazer isso aqui. Aí ele quer te ver, bravo, aí está doido. Mickey Mouse, aspetta essa mouse. Čeka na Mickey Mouse. Čeka na Mickey Mouse,
Ajde, tancujte posledná Mickey Mouse. Dajte, драйте на снимки малки в Ама снимки прави. Що ти искаш да плати с Мики Маус? Айде, дръжте на тъцата. Айде, да. Ти искаш да плати. Аз я да плати. Evo, mali mi naći, to je najgore. Mickey Mouse, Mickey Mouse. Это твой муж. Как твой кот? Смотри, только на Mickey Mouse. Mickey Mouse é pau bonito aqui.
Браво, Начето, най-смелата. Всички други сега Захаринка май ще спия. Не, спали се. Айде, ще така. Държиме седи в баба. Мойсей, еди тук. Мики Маус. Не така, бе! Не така, бе! Не така! Evo, še pravi, svi postave. Imam ideji. Prvo se stav. Дами и господа, бият Мики Маус. О, Мики Маус отвръща! Да се включвам и аз! Виж, Мики Маус е Мики Маус. Не ги плаши децата, ще ми се чекува! Ей, Нане, така ли учи децата, бе? Защо Мики Маус? Ама да, ще плачи. Зарина, не? Свали му маската, свали му маската! Айде, би Мики Маус, би го пак! Абе, дечица, вие що не ходите да си играете? Ние се радваме от стигнеме на машините. Да. Не само децата наблюдаваме. Айде ходи си играти. Айде да върнеш.
Karina, netam, tati, paya ka, tati, bege. Bege ka, ko prapi na ka. Kalimat udara sih. Cari sua boica. Ayo kita ambil Mickey Mouse, brinco. Ayo kita ambil Mickey Mouse. Itu kakak Mickey Mouse. Повече от 30 минути след. Ако ще мръдна, да знаеш, че ще беше яко. След малко Мики Маус се прибира, палиме тортата и тогава. Вземе колегата ти бъда, бе. Стръпват ръцета. Това е фризьор, той има чор. Него има големи надежди. Не иска. Галина, още малко и да палиме тортата. Майка ми е малко. Айде! Айде, да палиме тортата. Айде, елате! Да. Айде прави сърчите. Давайте Мики Маус. Давайте сърце. Добре, те стана Меги прави. Айде. Давай подарък, Нана. При сърце ти Айде. подарък. Айде, купи ти подарък при сърце. Значи се прави. Сърце, мами, купи ти подарък. Прави така. На камерата. Айде, аз нямаме с тортата. Вау! Изправи се, бе, татко! Ставай го. Не, мама, не. Изправи я, Иляне! Айде. Айде, Захарче, гледай пап. Захарче. Гледай тук, Захарче. Какво искаме, Галина? Не знам. Това е нещо и паднало долу и търсичката. Айде сега, татко! Ще ти дава тази друго голямо, айде! Не, нали ще чакам да запалим. Янчо, я пазете я. Пазете се. Чакай. Дай да баба да нареве към мамо. Happy birthday to you. Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Захарче.
Ivana, stojte, što ne postoji? Ajde, dupaj! Silno! Silno! Bravo! Bravo! Ajde i sad tebe, babu. Ama zade ajde. Ama zade si neće. Tako je za Bonka. Eto se ja čakam. Čakaj, jer sam mislila da nema da si praši. Ne može, ja sam snima postavljena stola. Kaže, pa se nam dao dečaka. Eto se ga. Ajde, Ajde, da si hodi. Snimajte ih така, тия деца, къде са? Ha? Давай. А ти играеш, добре. Виж, баба, виж. Вот са баба. Вот са да бабайте. Ама Ами тя този случай не го познава. чакайте, лапата си не го еднакво е. Бабата и от детото. Катрин, виж какво ти дава. Кой е това, баб? Виж баба какво дава. Ела. Айде, взимай се подаръче. Ела, баба. Дай на мама. Сега, взимай ще то подаръче. Ама за другата малка. Тя не е рожденичка, ама. Мамата и дядото. За двете принцеси. Ето за тебе има баба. Всички малки Без малко ще останете без него. Кой е това? Кой? Тя ще го спуска. Дай цуки сега. Снимам! Не снимай бе! Да има спомен! Помагай да дадете си Тук е рожден ден! за какво си седнал пак? Happy birthday! Чакай да предназначи на тези няколко балони. Еми ето happy birthday, цати! Виж и тук има happy birthday. Най-ревливата рожденничка. Вау! Снимай да се Вау! Какво бе, Калина? Но аз водите поне. И майката Пинча. Вау! Какво да го за